Сега с капитана ще правим набирания и ще се размиваме. Трябва да някой от нас да направи повече, за да победи другия. Аз няма да се. Добре, сигурен си. 2 от 3 или от първия път? Не, 2 от 3. Аз сега почвам, добре. Ти ме размиваш, после си ти. Да. И вече втория път няма да се смеем, защото то няма да е смееш. Добре. Още нищо не съм казал. Виж, аз правя с разновение хват. Добре, не. Ти можеш после, що? Не, хвани си хубаво. Как хубаво? Подхват, надхват или надхват. Надхват. Така. Тесен или широк? Както искаш вече. Както искам. Да. Значи като си отлепиш краката, почвам да говоря. Добре, готов ли си? Аре бе, капитане. Да, готов съм. Добре. Просто излезне от бъча. Просто излезне от бъча. Не ми смееш. Виждам. Не знаеш нещо. Аз между другото... Не знаеш нещо. Между другото... се изтървах. Добре, направи 2. Не, аз съм по-бърз, няма какво да добавя. Да. Много е чеклички. Варадос! И то сега ти смееш, защото на мен не ми е смешно. Ами на мен не ми е смешно. Не ти е смешно. Не знам какво ще... Аз не знам какво ще кажа, че да ти е смешно. Да, аз не знам. Ай, готов Давай, си. ти си. Фернандо! Магела! Ето свърши между другото. Сега може да правиш колко си. Не мога. Ами то ми става. Аз последни сили такова 2 направих. Наистина? Да. О, ме вече не ми смееш. И на мен добре. С раздоведен хват, после и ти ще правиш с раздоведен хват. Да, аз никой не съм правил с разновиден. Майко, сега сме равни. Сега който печели, той печели. Мале. Една вафа няма да купи. Една вафа няма ли пари, бе? По тея яхти няма ли пари? Сега ще ми се пръста с мехурника. Добре, давай. Мале, как се напомпил качервената шапчица. Колко са? 4? Колко? 4. 400. Колко ще би, но простаха 400. Колко направи? 4-5. Добре. Нямаш време. Времето е пари. 1. Абе, шефе. Не, спри да малко. Спри да те питам нещо. Абе, колко пари вземаш? Че не може да купя 10. Бе. 5, бе. Може ли аз само да кажа нещо? В смисъл, аз с капитана дойдохме просто да ми покаже къде е туалетната да пика. И решихме да снимаме влог. Много хубав мърч имаш. Едно времешен. Той е от много давна, обаче е много Като важен. е тая врата. Едно времешна, не? Да. Вижте как се отваря. Виж. Така. Ма то много добре е така. А виж как се отваря. Я? Мале, това е твоя клип туториал. Врата се отваря сама. Шефе, дай да измислим още едно предизвикателство, ама не е свързано с спортни занимания. Да си мерим коремите. Аз съм качил малко, не малко, бая съм качил. 78 съм. Ти? И аз колко съм между другото. Не може да си 78. Да, маля. Ама ти си висок, ти си 1,99 м. Към 3,20 съм. Не. Виж. Не, чакай. Чакай. Да правим нещо не спортно. Да. Не, слушай. Дай да бръкнем един кой първо ще умре от... Не мога. Може да дегустираме сладко. Не мога да ги дегустирам. Защото ядеш сладко ли? Не, защото толкова много ядох и от на майката терамисото ядох. От кое си има? От на майката терамисото. Тя ми прави много хубави сладки. Не сладки. Нищо, те са сладки компоти. Искаш да си кусаш? Честно. Не, аз наистина не мога. Аз между другото никога през живота си не съм ял компот. Само го пия. Не обичам плода вътре, като е вече киснал в вода. Сериозно? Да, никога през живота Защо? не съм. Не знам. Този компот дядо ми го прави без сладко. Без Без сладко. захар. Без захар. Без захар. Е много суров. Е малко по-сериозно. Е по-сериозно. Така, това е от това. От Дюли. Това е от Фернандо Магел. от Дюли. Той го и докара от Америка, го докара. Това сладко нещо кое е? От Дюли. Защото е толкова много. Какво става? Това е на дядо ми четката. Тази четка е между другото около 10 пъти по-голяма от пениса. Тоест четка Пениса ти, пениса ми. Ами, чакай, аз да го премеря за моя. Стой така. Пусни ми пръщето. Пускам пръщето. Долу горе, тук се така. Съберем.
Ей така. Пета с дупка се събира. Friendly family. Кое се събира от тази дупка? Пеничето ми. Между другото, майка ти седи и не слуша колко сме умни. Ули, той сурвакница ли е, бе? Да. Ули, чакай, я се обърни се. Обърни се. Сурва, весела година. Живо, здраво, до година, до амина. Какво ще правиш? Ще се сурвакам? Майтап си правиш обаче, или? Не бе, обърни се. Добре. Сурва година. Гроши здраве до година. До година. Благодаря, че му сурвака е много хубаво. Благодаря, шефе. Да си жив и здрав. Осурвакни се за здраве. За здравето За здравето на семейството пийте ракия. От домашната. Ако искаш ми вярвай, заклевам, Беше сигурен. заклевам се, че тук аз врата не съм виждал. Аз не видях още, че има врата. Тук ми се струва, че има юргани и шотета. Ама съмнявам се да е вярно. Няма рои. Мале, че хубава стомна. Стой, чакай, чети. Абе, знаеш какво е? Чети. Това за сватбата ли? 2018. Той за сватбата. На 6 години ракийка. Браво, бе. Обаче да не вземеш да окачиш в интернет това нещо. Не, абсурд. Не. Това си е за нас. Това си е за нас, няма да качвам нищо. Вие котки ли имате, бе? Да, в момента ги... Котки ли имате, капитан? Не разбрахте шега. И аз. Ще приключваме, а? Да, приключваме. Да ви пожелаем За здраве. за здраве, то на къщата, За здраве. то на къща, носете си детелина. Да. И вижте този клип, ако искате. И последете капитана в Инстаграм. Нема се... Е, такова долу ще го оставя в описанието. Чакай сега. Ей, тук долу ще го... Какъв, къде да те следват, нали няма качваш? Да. Капитан е всъщност клипа не свършва тук, защото брат ти дойде. Ей го брата на капитана. Айде, състезавай се. Значи за сега аз държа рекорда 6. Ние ще те размиваме. Значи правиш набирания. Хайде, давай. Ама какво правя? Почвам да се правя набиране. Почваш да правиш набиране, както си искаш. Ама чакайте малко. Няма. Аз трябва да се пусна ли? Ти ден си нова година. Да бе, целта е да се пуснеш. Ама ако се разсмеем ми стане Не бе, трябва да се пуснеш. просто трябва да се пусна. Аз мога да направя 20 сега. О, 20 набирания. Кое бе? Няма да се разсмееш ли бе? Да. Няма се Как няма? абсурд. О, пусна се. Чакай. Те са пусна вече. Не съм ейби. Той са най-мъжките терици, които съм виждал някакъв през живота си. Стъпа. Не съм 20 набиране. Какви 20 набирания? Ти чуваш ли го приказа брат ти, бе? Ти си мъж ли сега бе? 20 набирания ли бе? Не бе, 20 бе. Абсурд. Хайде, давай. Да бе. Добре, хайде, давай. 6, значи ако направиш 6. Той сладко. Отжу... Искаш ли малко? Чакай. Какво чакай? Да ти го дам, давай, ето. Ако искаш, вземи да опиташ от начало ти сладкото. Вземи, компот. Вземи, бе. Чакай, бе. Къде тръгна бе? Стой. Къде отива? Дай му, отвори му един компот. Отвори му. Сладкото бе, дай му. Ти не. Няма искаш ли компот? Вземи, спри малко. Вземи огън, запали ме, направи ме, пе. Не смешно, аз мога да се набирам тук звук. Вземи опит. Между другото, всеки път се пуска долу. И вика, аз мога до утре да се набирам. Той се направи много тусно. Оле, гледай, аз какво правя. Добре. Майко, Давай пак. Добре. Гледай, какво правя. Айде, давай сега. За здравето на компота. Двамата братя лъвовете. Фернандо Магела. Обаче, знаеш какво? Вие не можете двамата да ме разсмеете. Ти ли бе? Да. Аре бе, фащай са. Това не мисля. Кура. Не. Кажи ми само колко пари взема. Колко пари вземаш ти, да не можеш да купиш на детето? На детето си не можеш да купиш една вафа. Брат си много се набра. Много се набравя. Той знаеш какво прави? Да. Слушай, Да. светни, прави. Так. Аз мога вика се набирам тут. И ние го снимаме и тук и правим някакви смешки. Викай да не се пускам, не да не стъпвам. Да, между другото. Да, по принцип не се пуска. Трябва да го осурвакам. Да. Я го осурвакай ти. Осурвакай го. Обърни се. Нищо. Обърни се. То за здраве. Сурвакай. Давай. Сурва година. Весела година. Грош и здраве до година. Браво. Я сега да те осурвакам с моята сурвачка. Сурва, весела година. Живо, здраво, до година.
О, и сега да ни удари един буркан на главата. Не дай от сладкото на дядото ти такова. Я? Не, виж как се сервил. Е! Почна как да избил. О, според мен, значи какво? Той е от... Не. 100%, да. Виж как съм го нахакал с пръчката, виж. Да, бе, виж. Отдясно усещам някъде. Усещаш ли е така? Ето, да. Усещаш ли? Я дай. Не присъпи на гола. Не. Няма. Само, не. И после големите да тормозили малките. Кое бе? Ево, той му големия брат, това. Аз съм на зелени. Аз съм калявам, бе. И сега чувам... Какво правиш, не? Сега чувам при нашите тия Дитко, що ти е червен гърба? И той казва, бати ма суровака с маста за гладене.